Най-големият поздрав е специално за Акив, за свата на Алчо. Кючек, моля!
Хайде Геша! И ще ми духа, купонът започна духа. И ще ми духа. Готови сте! Всички играещи, нека за това хоро и този човек се разтърсите малко и вечерята почва да се сервира. Моля, сервитирите, ако обичат вече вечерята, нека да се сервира. Дами и господа, момент. Първо за музикантите там да обърнат внимание сервитьорите. Значи говорим на Галина жена, но ако трябва Потуцки да каже нещо да каже, вие се знаете. Сега, второто, което е: добре дошли, скъпи гости! От мое име и от името на моята дъщеря и моя зет. Елвани, Бисо, нека да бъдат тук при мене за малко. Бисо, ай не дамък. Значи тая вечер снахата е тук, зете е тук, моята дъщеря е тук. Бисо всеки момент ще се яви. Това сватбено тържество тая вечер го прави моята дъщеря за своята дъщеря. Или така наречената моя онучка. Пада ми се честа да водя сватбата на онучката си. Когато съм напуснал България, беше на 2 годинки, сега ще й водя сватбата. И много се радвам, че ще водя сватбата на онучката си. От мое име ви пожелавам приятно прекарване тая вечер. До 4:30 заведението е на нашето разположение. Нека всички да бъдат така по-бавничко. Алкохол има, ядене има, всичко има, абсолютно. За вашето добро настроение свири оркестър Фаворит. Нашите сватове, нека вечерята да се сервира и кой каквото има, нека да казва лед, уиски, кола, кой какво желае, нека да се обръща към Галин и съпругата му. Пожелавам ви приятно прекарване с оркестър Фаворит! Благодарим на най-добрия водещ на сватби Нуни. Аплодисменти за Нуно! Един хубав кючек специално за младоженците и за техните семейства, специално нека да заповядат на дансинга с кючека, най-новия на оркестъра на Фаворит за 2013 година, кючека Палачинка оригинално. И започва специално.
моите двете рожбички, Елван и Елис.